Bienvenue, donc cette soirée bulgare organisée par l'association Via Melina, dédiée aux cultures des pays de la Méditerranée et des Balkans. Voilà, et on a l'honneur d'accueillir mon ami Ivan Christophe, qui vient de Bulgarie, de Sofia, qui est en voyage en France, à Toulouse, pour la première fois. Et donc on s'est dit qu'on pouvait profiter de cette occasion-là pour faire un concert lecture avec lui. Voilà, donc un petit concert lecture qui sera suivi de questions. Vous pourrez lui poser des questions donc, en français, ça sera traduit en bulgare, voilà, ou en bulgare directement et ça sera traduit en français. Лари. Всичко това се случи на брега на едно езеро в щата Уисконсин, когато Лари ми предостави своята къща за гости. Малка къща, с фото си по стените, с баня, кухня и туалетна, с пияно, пишеща машина и хол. Лари тогава не знаеше, че преди това бях живял в семейство Василеви, които много се страхуваха да не стана алкохолик, макар че синът им беше алкохолик и една нощ ми открадна телевизора. После бях живял в Крум. Когато влязох в неговата баня, съседката се разкрещя, че има вода в коридора. Мисля, че Крум не се беше къпал от 10 години. Лари не знаеше още, че бях живял в Симон, на улица Раковски. Стаята беше хубава, но нямаше прозорци. Купих една малка лампа, която включвах нощем, за да не се събуждам като в ковчег. Бях живял дори в едно мазе, в казармата, с Гонзо, кръгъл сирак, който всяка сутрин отваряше очи и запалваше цигара. Приятелю Лари, колко неща не знаеш. Благодаря ти, че ми предостави твоята къща за гости. Благословен бъди, защото сега пише тези стихове на твоята пишеща машина. Tout cela est arrivé sur les berges d'un lac dans le Wisconsin, où Larry m'a prêté sa maison pour les amis. Une petite maison avec des photos sur les murs, salle d'eau, cuisine et toilette, piano, machine à écrire et un séjour. Larry ne savait pas qu'avant j'avais habité chez les Vassiliev. Ils avaient très peur que je ne devienne alcoolique, même si leur fils l'était alcoolique. Et une nuit, il a volé mon poste de télé. J'ai ensuite habité chez Krum. Je suis entrée dans sa salle de bain et la voisine a hurlé qu'il y avait de l'eau dans le couloir. Je crois que Krum ne s'était pas lavé depuis 10 ans. Шевролет. Бял Шевролет, модел 1990. Хвърли ми ключовете и ми каза: опитай. Много се зачудих, защото това не беше старата кола на баща ми, който за всяка грешка ме удреше отзад, зад врата. 4 скорости. P – паркиране. R – заден ход. N – неутрална ми каза, като Швейцария. D – напред. Само газ и спирачка. Когато завъртах ключа и светлините светваха нощем. С тази кола обикалях езерата на Уисконсин.
езерото Мукасина, Бурното езеро, Залезното езеро. Понякога спирах да снимам стада елени, друг път зареждах бензин, натисках педала до дупка и така откривах Америка. J'appuyais à fond sur la pédale et découvrais l'Amérique. Une Chevrolet blanche, année 1990. Ma première voiture, même si en fait c'était celle de Douglas, le père de ma femme. Говорихме за Алън Гинсбърг и Чарлз Буковски, за Джак Керуак и Уилям Бърлс. Говорихме за 60-те, за нашите любови и нашите Америки. И изведнъж земята под нас се разтресе, защото твърде много разместихме континентите, Владо, и Господ за това ни наказа. 4,5 sur l'échelle de Richter, à Vladimir Levtchev. Nous aussi, nous étions là, quelque part, dans notre petit pays, dans notre petit quartier, dans notre immeuble. Nous buvions silencieux. Et puis, on a parlé. On a parlé d'Allen Ginsberg et de Charles Bukowski, de Jack Kerouac et de William Burroughs. On a parlé des années 60, de nos amours et de nos Amériques. Et tout à coup, la terre sous nos pieds s'est mise à trembler. Car on avait trop déplacé les continents, Vlado. Et Dieu nous a punis. Трябва да има нещо българско, казвах си. Трябва да има нещо българско в този град. Обикалях улиците и галериите. В Музея на науката чух българска реч, но не беше това, казах си, и като всеки българин в чужбина заобиколих. Докато изведнъж в Уолкър Арт Център я видях. Една българска роза. Точно там, между Анди Уорхол и Йоко Оно. Една българска роза с надпис Кристо, опакована в коприна, така че да може да се вижда и в същото време да не буде. Спомням си смътно този ден. Вдигнах слушалката и исках да говоря с теб, а ти се разкрещя. Война. Трета световна война. Първото нещо, което направих, бе да погледна небето. Помислих, че оттам ще долетят самолети. Бях влюбен и исках да говоря с теб и съжалявах, че точно сега започва световна война. После влязох в един ресторант, пих бира и дълго гледах
как двете кули се срутват. Не знаех почти нищо за този град. Като дете рисувах Empire State Building, но тази любов свърши и както много други избледня. И ето, че сега се озовах тук и с братовчеда Пол гледахме Ню Йорк от 40-я етаж. После отидохме до Кота Ноа. Една афроамериканка още крещеше: "Пазете се! Пазете се!" Макар че вече бяха изминали 5 години. Хората обядваха. Градът приличаше на звяр с изтръгнато сърце. После се разхождахме в Централ парк. Дишах чист въздух, мислех за Джон и Йоко и изведнъж видях вратите на Кристо. Господи, защо ме доведе тук толкова млад? И дали този град не е път към небето? Вечеряй радо, вечеряй радо, вечеряй радо, Мари вонка да си питам. Бях взел онзи автобус, Sightseeing, с който можеш да разглеждаш Ню Йорк за 2 дена. Очудих се, че в маршрута имаше спирка Кота Ноа. Можеш ли да превърнеш празнотата в обект на желание? Колко струва билета за нищото? Пред Кота Ноа всички мълчаха като пред някакво невидимо гробище. Само една афроамериканка още крещеше: "Пазете се! Пазете се!" Attention! Attention! Même si 5 années s'étaient écoulées. J'ai scruté la terre nue dans l'espoir de découvrir des ruines. La cicatrice d'une vie passée. Mais non. Dans ce silence terrifiant, j'étais le seul touriste chargé d'histoire.
вас моята книга "Американски поеми". В тази книга аз съм се опитал да продължа традицията на Леко Константинов, както знаят българите тук, може би, на пътеписа до Чикаго и назад. Само че тук е в стихове. Как един българин открива Америка. Comme par exemple le Forum franco-bulgare organise des cours de danse bulgares. Il y a aussi l'épicerie bulgare Les Balkans qui se trouve rue Bayard, qui est là et qui vous propose des assiettes composées bulgares, si vous voulez. C'est en fait de promouvoir la culture bulgare. Donc on a une école bulgare à Toulouse pour les enfants qui sont issus des familles mélangées par exemple. Prochainement on va avoir un événement le 5 mars au Jardin des Plantes, donc vous êtes invités tout le monde, tous. On va décorer un ou deux arbres, voilà. Et on a commencé l'année dernière, c'était la première fois qu'on a fait ça. Само да не забравя да кажа, че моите стихове са преведени на френски от голямата преводачка от български на френски Мари Врина Николов. Мари Врина Николов. Ouais. Je voulais savoir si ces poésies avaient été écrites aux États-Unis. Да, точно така. Аз, когато бях в Щатите, на брега на едно езеро в щата Уисконсин, и там бях взел със себе си превод на една книга на един американски поет, превод на български. Реймънд Карвар се казва поета, и когато четях неговата поезия, изведнъж открих, че аз не само че чета неговата поезия, но че съм в Америка и живея в неговия свят. По принцип, както видяхте, аз обичам да експериментирам. Аз съм преди всичко поет, но след това литературен изследовател. Това е моята основна работа, и на трето място музикант. И обичам да смесвам поезия и музика, обаче. В България съм известен като най-добрия поет сред кавалджиите и най-добрия кавалджия сред поетите. Така че аз смятам, че всичко би могло да се напише текст на окситански на фона на тази българска музика, но това е, всичко би могло, но и всичко е въпрос на мяра и вкус. И колкото повече неща се смесват, толкова по-трудно става да се смесите с добър вкус. Комунизма колабира в България, аз бях на 11 години. Все още нямам този опит, но макар че ние смятаме, че системата е колабирала, комунистически режим в България, аз мисля, че все още последиците от него са видими в нашата страна, и по времето на целия преход неговото присъствие беше осезаемо. И аз смятам, че всеки сериозен писател в България, който е живял по времето на прехода след 1989 година, е писал за това. Това е така една от основните теми на съвременните писатели. Освен това, аз също много се интересувам от история, и не само българска, но европейска история също. И мисля, че това се вижда в моите стихове. Pardon, les musiciens, j'ai oublié de les présenter tout à l'heure. Il y a donc Xavier Collet au cabal et à la guitare.
Ivan Christophe au canal, la poésie tout à l'heure, et Ivan Ivanov au tapal. Koj će po tebe četata vodika, togo nema. Elče vojvoda. Pazi, od vrag pazi, kad togo nema. Elče vojvoda. Koji će vi vazi, od vrag pazi, kad togo nema. И сега, специално за българската общност, за нашите приятели Вия Мелина, едно парче Шопска ръченица. Че ти пишем джуза маро по десното рамо, че ти пишем джуза маро по десното рамо. Лепери, лем трепери, аз златари, маро, моме маро, да но не задревеш. Лепери, лем трепери, аз златари, маро, моме маро, да но не задревеш. Че ти пишем джуза маро по левото рамо, че ти пишем джуза маро по левото рамо. Лепери, лем трепери, аз златари, маро, моме маро, да но не задревеш. Лепери, лем трепери, аз златари, маро, моме маро, да но не задревеш. Че ти цунам джуза маро от цървени уста, че ти цунам джуза маро от цървени уста. Лепери, лем трепери, аз златари, маро, моме маро, да но не задревеш. Лепери, лем трепери, аз златари, маро, моме маро, да но не задревеш. Хей!
C'était toujours pour la beauté de la fille. Hein.